И така, здравейте хора, както видите в днешното видео ще играем финален versus Brain Road. Ще ви покажа какво е в базата ми и се абонирайте за канала, ако искате още такива видеа, дайте лайк на видеото и ще продължаваме така. Бих казал, че наистина е доста добра база. Може да пишете кой топ съм в България. Добра база и горе-долу. Тъй, че почваме с ето това. Този е 35 клана и е доста OP, този Job и е Bloodrot, просто ето вижте се, отгоре Blood, така Bloodrot е. И като цяло този Brain Road си е рядък Bloodrot, си е доста рядък. Но първо, вие видяхте другите, ще почнем от тук, ето този имам същия, но 800 квадрилиона. Ето, ще почнем с този 800 квадрилиона. След това имаме ето този за 210 квадрилиона Job Emerald, ето вижте. Като цяло не е играл от много време играта, но ето това. Тук слагате ето тук 40 квадрилиона дък, пак Celestial, който също е добър брейдър, просто не го апгрейдвам, ето тук, защото ето тези повечето са ми за раздаване, без, нали за сега без скока, но повечето са ми за раздаване от сега, знаете. Ето Job, тези това е за раздаване, те их просто ги пазят заради раздаване, иначе не бих го държал тук. След това продължаваме пак с нормален Job, но и той също е за раздаване. Като цяло този Job наистина е добър. 30 квадрилиона, ще го апгрейдна към 100, за да, нали, да направим хубаво раздаване. Този Job не е за раздаване и ще разберете чак в следващото видео в събота защо не е за раздаване, ще разберете в събота, ако го гледате. И така, да, това е Job, който не е за раздаване, пак ви казвам, когато го намери в събота ще разберете. Този дък 300 квадрилиона, той ми е по принцип за едно нещо, но ако не стане това нещо, пак ще разберете за какво ми е в събота, ако не стане това нещо преди събота, ще разберете защо ми е. И като цяло да, и пишете офери, защото искам да намеря цяла база за есоци, ето вече такива есоци, да не са, нали, може да са 100 квадрилиона, да, ама не знам, не искам да съм много баш 100 квадрилиона. Тъй, че ако го искате, т.е. ако имате офери, може. Чакайте само да ви отгоре дали имам нещо. Да. И ето този уфо дък. Това е уфо дък. Чакайте. Това да минете много ме дразни. Опитам да се надикам за себе, защото това просто много ме дразни. Тази бала мокни бе. Добре, мокна. 300 квадрилиона, който пак ще разберете за какво ми е в събота. В събота ще имам доста голямо видео на админа билда, тъй че препоръчвам да го гледате. Така. Пак продължаваме след този, който вече го видяхте. Job, обясни ви. Този Celestial Job радиоактив, пак ще разберете пак в събота за какво е. В събота ви готва нещо много голямо видео ви готва и за това искам да се абонирате за канала и в събота да го гледате това видео, какво ви готва. След това имаме този Бизонто Чупитере Diamond, който сигурно пак ще е за събота, най-вероятно, пак ще е за събота, тъй че и пак ви казвам, гледайте това, което ви очаква. Изчакайте само хора. Не. И ви готва още много. Добре. Така, след това имаме ето този сок, 2 клона, който ще видя дали ще го използвам в събота.
но пак имам по-малки соци, защото нали събирам за фул база и давайте оферти, ако имате някакви соци, радиоактивни, уфо соци, каквото имате, но да са соци, без нормални, ми казвайте, ако имате нали някакви оферти. След това преминаваме с този Job 500 квадрилиона, който пак ще разберете за какво ми е в събота, отново в събота. Ще разберете тогава и за това се абонирайте просто за канала, за да изпуснете видеото с камбанка. След това имаме ето този Job Сахур Уфо, който отново ще е за събота. Тези, които са с квадрилиони, ще са за събота, от сега го знаете. Който пак ще е за събота и отделно още към 7 Селестиал, ще разберете защо. Ето след това имаме, ето тук имаме още един Job 800 квадрилиона и той сигурно ще е за събота, ще ви проверим. И ето този сок, изчете само малко да го погледнем. Така, и този сок пак е защото ми е за колекция, затова нали ми е тук, иначе нямаше да го използвам, ако не ми е за колекция за соци. И след този сок идва другия сок, 400 квадрилиона е сок, който пак ми е за колекция и е радиоактивен. Който е радиоактивен този сок и това е доста наистина добре. И след това идваме към този Job Сахур, максимум левел, както виждате. 85 квадрилиона ли, не знам как се чете това. И който е пак доста силен, него за сега за събота няма да го използваме, но като цяло почти всичко в базата ни е за събота. Така, да, този Job и се качваме след това, сега качваме на втория етаж, който имаме друг е сок от 255 квадрилиона, пак ми е уфо е и пак казвам, използвам го само защото е сок, защото просто си правя колекция от фул ласоси и например ако имате някакви офери за моите неща, ако вие давате соци, търса по принцип само соци търса, тъй че ако имате офери за соци ваши, които имате да са нормал само, пишете в коментарите и аз ще прочета всеки коментар и ще ви видя офертите и може да се навия, ако съм аз. Ето това мога да дам, мога да го дам за 3 голата сока, от сега го знаете, от 90 квадрилиона, май са 3. Извинявам се, че просто това не съм го виждал какво е и за това просто се бъркам, извинявам се пак отново. И за това него го дам пак също за соци, той също е един от най-рядките брейнроути в играта, тъй че него дам за соци. След това има това Бизонте Чупитере, 25 квадрилиона, уфо отново е уфо. И него също го давам за... Извинявам се горе заради, че ми даде, нали, че ми се оправи играта, проследя. И той също е за... мога да го дам за сок, защото той не е толкова рядък, но мога да го дам за сок. След това идва и мисля, че да, това е последното нещо от базата ми. Ето този Job Сахур, отново 85 квадрилиона. Пак е уфо и той също го давам за соци. Пак казвам, давам почти цяла ми бейс за соци, почти всичко давам за соците. Само моите соци, нали, не ги давам за соци. Тъй че, ето тези всички неща, които видяхте, ги давам за соци. И така. Тъй че се абонирайте, дайте палец нагоре и искам просто... дайте палец нагоре и искам да видя какво говори аз. Абонирайте за канала, дайте палец нагоре и пишете на коя друга игра искате да играем. И пак напомням, не забравяйте в събота видео. Ще имам доста голямо видео и пак, да, ето, и това ще от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви харесва, пак палец нагоре. Абонирайте за канала и довиждане. Чакаме се чак в събота. И чао!